Къде е българският алпинист Атанас Скатов? По непотвърдена информация, Скатов е изчезнал при неуспешен опит да атакува К2. Британският щам на вируса е причината за настъпването на третата вълна на пандемията. Здравните власти говорят за нуждата от дистанция над 2 метра. Започна процесът срещу Алексей Навални по обвинение в клевета. Той може да получи затвор до 2 години или глоба до 1 милион рубли. Това са обедните новини на БНТ в петък. Добър ден! Българският алпинист Атанас Скатов е изчезнал при неуспешен опит да атакува К2. Информацията за сега е неофициална, не е ясно и дали спасителният екип го е намерил. Към момента се знае, че Атанас Скатов е паднал най-вероятно заради скъсано въже при слизане от лагер 3 към базовия, навръщане след като през нощта не е успял да качи върха. Екипът Шерпи го издирва в района. Това съобщава в Twitter специализираната фирма за височинни експедиции Alpine Adventure Guides. Тялото му все още не е открито и един екип от Шерпи е по пътя да го търси, се казва в съобщението. GPS тракерът, който българинът носи, показва последните му движения и къде се намира в момента. Но за сега няма съобщение дали той е открит от спасителния екип. От непалската фирма организатор на експедицията заявяват пред БНР, че Скатов е паднал на място, където не може да бъде изпратен спасителен екип и затова натам ще лети хеликоптер. Българският алпинист участва в историческото зимно изкачване на един от най-опасните 8000-ници, К2. Дни преди атаката на върха в интервю за БНТ Скатов заяви. Вътрешното ми чувство ми казва, че шансът е много голям, но все пак имам 21 активисти и знам, че винаги може да се промени всичко. Всяка една секунда всеки ми казва, че на първо място иска да се върна жив и здрав. На първо място е живота и здравето. Аз лично съм изключително щастлив, че човек от моя режим на хранене дойде на зимна експедиция и изкара 45 дена тук. Видях за какво става въпрос, качих се до 6650 метра. Така да кажа, че целта е постигната малко или много. Министерството на външните работи проверява съобщенията в медиите за изчезването на алпиниста Атанас Скатов след падане при слизане към базовия лагер на върх К2 и е в постоянна готовност да окаже необходимото пълно съдействие, съобщиха от ведомството. Ситуационният център на министерството е в контакт с посолствата ни в Пакистан и Китай, както и с почетния ни консул в Пакистан. В посолството ни в Китай вече е създаден и действа кризисен център по случая. Продължава разследването на убийството на 2-годишното дете в Севлиево. Полиция и прокуратура в Габрово по-рано днес излязоха с още подробности по случая. Както знаете, вчера по обяд тялото на детето беше открито, а за извършител на престъплението е заподозрян бащата. Подробностите от Мирела Дончева. Добър ден! Здравейте! Преди около половин час приключи брифинга на полицията и прокуратурата в Габрово. Това, което успяхме да разберем, е, че бащата, който вчера беше заподозрян за жестокото убийство, е на 41 години. Той е работил като охранител в частна фирма. До този момент нито в полицията, нито в социалните служби има подавани сигнали за проблеми в това семейство. Бащата е бил приет еднократно в психиатричната болница в Севлиево за 4 дни в средата на януари, но по настояване на неговата съпруга е бил изписан. В момента на извършване на жестокото престъпление той е бил на домашно лечение, а вчера по обяд е бил сам с 2-годишното си дете. Чуйте още подробности, които изнесоха разследващите. До сега не сме получавали сигнали за домашно насилие в това семейство. Извършена е проверка и по линия на КОС. Няма разрешение за носене на огнестрелно оръжие. Имал е някакъв психически срив на 17 януари, за което са извикали спешна медицинска помощ и откаран в психиатричната болница в Севлиево.
хоспитализиране там до 22-ри, след което е бил на домашно лечение до този момент. И към този момент бащата е настанен в Държавната психиатрична болница в Севлиево. Предстои да бъдат извършени редица експертизи, които да установят психичното му състояние. Разследването по случая продължава. Майката и по-голямото дете, които се оказват първи свидетели на зловещата гледка, са разпитани късно с нощи и с тях вече работят психолози. Благодарим ти за тази информация, Мариела Дончева. Процесът на вакциниране може да бъде ускорен, след като пристигнат дозите на AstraZeneca. Според изследвания, интервалът между двете дози от ваксината на AstraZeneca може да е 2 месеца. Така няма да се налага да се пази втората доза. Това заяви главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев в студиото на Денят започва. Според него, третата вълна на коронавируса не се дължи на разхлабването на мерките. Причината е наличието на щам, който се предава по-лесно. Темповете на вакциниране у нас са такива, защото след поставянето на първата доза от Pfizer, BioNTech и Moderna се пази втората. Предстои в понеделник, тъй като вече излезе разрешението на ваксината на Оксфорд и AstraZeneca, предстои да вземем решение дали там да действаме така. Изследвания показват, най-добър ефект се получава, ако между първата и втората доза от ваксината на AstraZeneca периодът е 2 до 2 месеца и половина. Ако е така, според мен е оправдано и ако имаме гаранции за редовни доставки, ние да се откажем от този начин, да започнем да правим като първа ваксина всички получени, с идеята, че ще имаме достатъчно количество след 2 месеца да ги довършим, което ще ускори значително процеса. Британският вариант на COVID е между 10 и 100 пъти по-концентриран в нашето гърло, а това го прави по-лесен за предаване. Ако до сега е била дистанцията метър и половина, трябва да стане 2,5. Ако до сега сте носили обикновена маска, трябва да минете на FFP2. Маса мерки, които няма как винаги да се осъществят. Но хубавото е, че ваксините на база на кръстосания имунитет, въпреки това пазят, дори да не е 100%. Увеличението на случаите от последната седмица не е резултат от разхлабването на мерките. То е факт и в Западна Европа. Това, което се опитваме да избегнем, е социалния характер на бола, а не търговски. Ако охраната наистина следи да няма струпване, се спазват правилата, носене на маски и разстояние, риска не е чак толкова голям. PCR-тестът е златният стандарт. И ако здравните власти искат да са абсолютно сигурни, че не пропускат случаи по границите, това е изследването, което дава пълна гаранция, заяви още доцент Кунчев. 883 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 10541 теста. Положителните проби са 8% от изследваните. В болница се лекуват 3033-ма. В интензивно отделение са 277 души. Починали за денонощие са 54-ма пациенти, като излекуваните са 780. 3901 са вакцинираните през последното денонощие и така общият им брой надхвърли 54 000. По два пъти са вакцинирани над 17 000 души. Европа трябва да ускори вакцинирането срещу COVID-19. За това призова директорът на Световната здравна организация. Ханс Клуге обаче призна, че е обезпокоен как новите варианти на коронавируса влияят върху ефикасността на ваксините. Във Франция ситуацията с разпространението на южноафриканския и бразилския вариант се усложнява. Германия и Великобритания обявиха нови решения за ваксините и пътуванията. Област в Бавария самостоятелно разработва имунизационни паспорти за хората, които са се вакцинирали два пъти. Паспортът се получава по желание и е безплатен. В него се съдържат лични данни, чиято защита е гарантирана съвместно с общинските власти. Всеки притежател на паспорт ще може да се идентифицира с сканиране от смартфона си. Това е уникално за Европа, може би дори за света. Големи технологични компании все още правят разработки, а ние сме готови. Смисълът от имунизационен паспорт е под въпрос, защото не е сигурно, че вакцинираните не пренасят вируса. Въпреки това хората се надяват, че пътуванията ще се улеснят. Притесненията във Франция са свързани с южноафрикански и бразилски варианти на COVID-19. Разполагаме с малко информация за инфекциите, които причиняват. Изследвания сочат, че заради новите варианти има повече повторни заразявания. Не сме сигурни и за ефективността на ваксините срещу тях.
Британското правителство е под натиск да съобщи детайли за плановете, пристигащи на острова да бъдат карантинирани за 10 дни за своя сметка в хотели. Мярката трябва да влезе в сила от 15 февруари. Списъкът включва 30 държави, включително от Южна Америка и Африка. Правителството иска хотелите да осигуряват стаи за 1000 души дневно, а нощувката се очаква да струва около 80 паунда. Обсъжда се увеличение на глобите за нарушители на карантината. От днес Чехия въвежда нова система за определяне на рисковите държави за заразяване с COVID и нови правила за влизане на нейна територия. Пристигащите от България попълват предварително формуляр на пътуващия. При пристигането си в Чехия трябва да предоставят и антигенен или PCR тест, направен не повече от 48 часа преди това. 5 дни след пристигането си в страната, гражданите трябва отново да направят PCR тест, като до тогава са длъжни да се самоизолират. От 10 февруари в Австрия влиза в сила нова здравна наредба, според която българските граждани, както и всички други, следва да представят на границата при влизане в страната отрицателен резултат от PCR или антигенен тест, не по-стар от 72 часа. Тест могат да си направят и до 24 часа след пристигането си в Австрия. 10-дневната карантина се запазва, но с възможност за съкращаване след извършване на втори тест. След репортаж на БНТ, омбудсманът на България се обърна с препоръка към здравния министър. В писмо до него Диана Ковачева настоява Здравното министерство да подпомогне хилядите българи, които се намират на няколко километра от българската граница и пътуват до България всекидневно, да минават границата, без да се налага при всяко влизане в страната да си правят PCR тест. В репортаж в централната емисия По света и у нас вчера ви разказахме историите на семейства, които стоят разделени, и деца, които не могат да се приберат при родителите си, тъй като това им струва стотици левове за PCR тестове. Историите на тези хора стигнаха и до главния държавен здравен инспектор, който в студиото на Денят започва потвърди, че българите от западните покрайнини са специална група хора и за тях трябва да се намери специално изключение от заповедта. Аз вчера се запознах с тяхното искане. Намирам го за много справедливо. Очевидно това пречи страшно много на нормалния им живот, на семейните им връзки. Аз смятам, че заедно с Министерството на външните работи ще намерим най-точната формула, за да могат тези хора наистина да продължат да водят нормалния си живот, без това да води до някакво повишен риск от внасяне на зараза. Трябва да има пълна яснота и колкото може по-малко да пречим на тяхното движение. В Москва започна процесът срещу Алексей Навални по обвинение в клевета. Той може да бъде осъден да плати до 1 милион рубли или да бъде лишен от свобода до 2 години. Преди няколко дни опозиционерът беше осъден на близо 3 години затвор за неспазване на изискванията за условна присъда от 2014 година. Случаят Навални е тема на разговор между шефа на дипломацията на Европейския съюз Жозеп Борел и руският външен министър Сергей Лавров. Двамата обсъдиха и целият спектър на отношенията между Брюксел и Москва, както и пандемията от коронавируса. За първи път от 2017 година първи дипломат на Европейския съюз посещава Москва. Борел и редица европейски лидери призоваха за незабавно освобождаване на Навални и нарекоха и осъждането му неприемливо. По-рано говорителката на Руското външно министерство определи присъствието на чуждестранни дипломати на съдебното заседание по делото Навални като политическа акция и намеса във вътрешните работи на Руската федерация. Парламентът у нас одобри решение, чрез което вноската на България по бюджета на Европейския съюз може да се увеличи средногодишно с малко над 4%. Това се налага след като Европейският съюз упълномощи Европейската комисия да заеме от капиталовите пазари 750 милиарда евро за справяне с коронавируса. Решението е общо за всички страни. БСП обвини правителството, че са взели това решение без да има дебат в парламента. В момента ни се дава едно решение, което вече ние сме пред свършен факт. То е гласувано, прието. Какво е говорил министър-председателят? Пазарил ли се? Какви са били? Каква е била неговата политика? Ние, за съжаление, не знаем. И затова ние от опозицията желаваме да имаме дебат и той да дойде тук. Какво казват те сега? Дайте да не гласуваме и на практика да кажем. Ние се отказваме от милиардите, които ще помогнат на България да се възстанови от пандемията и да продължи да се развива. Защото искаме
нетните донори да дават повече. Договорът, сключен между АЕЦ Козлодуй и компанията Westinghouse, прави необратим процеса на диверсификация на ядрено гориво. Това заяви в денят започва министърът на енергетиката Теменужка Петкова. Прави се и икономически анализ. Дали оборудването, с което разполагаме, ще бъде използвано за нова централа или да се изгради седми блок на АЕЦ Козлодуй. Договорът реално дава начало на втория етап във взаимоотношенията между АЕЦ Козлодуй и Westinghouse, каза енергийният министър. Предстои изготвянето на поредица от анализи от двете компании до момента, в който Агенцията за ядрено регулиране лицензира горивото на Westinghouse и страната ни получи още един източник за доставка на ядрено гориво. Министър Петкова обясни, че проектът АЕЦ Белене не е изоставен и припомни, че има решение на българския парламент и съгласно Конституцията то е задължително за изпълнение. Това, което ние правим към настоящият момент, е да направим един анализ по отношение на възможността да използваме в максимална степен оборудването за АЕЦ Белене, тъй като процедурата може да приключи успешно, може да не приключи успешно, но ние трябва да търсим вариант, който да даде сигурност на нашата енергийна система. Да проверим дали оборудването, което е за АЕЦ Белене, тъй като то също е включено като една от технологиите в рамките на ОВОСа, може да бъде използвано и за седми блок на Козлодуй. Когато са налице резултатите, проектът ще бъде внесен в парламента и ще бъде взето окончателното решение за бъдещето на Белене, обясни Петкова. Факт е, че колегите от Westinghouse, които така имат много сериозен опит в областта на ядрената енергетика, заявиха категорично, че те биха участвали в, ако, разбира се, правителството, парламента взема такова решение, биха участвали в реализацията на седми блок на АЕЦ Козлодуй с наличното оборудване за проекта АЕЦ Белене. Е достатъчно ясна оценка по отношение на това, че това оборудване наистина има всички така технически параметри, които го правят изключително надежно, изключително безопасно като оборудване и като технология. Анализът на това кой проект ще бъде по-изгоден за страната ни ще бъде решаващ и той ще бъде внесен в парламента, подчерта още енергийният министър. Петкова изтъкна отново и приоритетното значение, което правителството дава на диверсификацията на източниците за доставка и транзит на природен газ. По думите и договорът за доставка на азерски газ се изпълнява и България вече има реална диверсификация. ВМРО излизат сами на парламентарните избори. Това обяви в парламента, организационният секретар на партията Юлиан Ангелов. Той обясни, че това решение е продиктувано от структурите на партията и от резултатите на местните и европейските избори. От ВМРО казаха, че партньорите им от НФСБ са уведомени и им благодарят за съвместната работа в последните два парламента. Обявиха с какви намерения тръгват към предстоящите избори. Ще положим усилия да превърнем ВМРО всъщност в една сериозна гражданска платформа, чрез която да изразяват мнението си неправителствени организации, лидери на обществено мнение, хора, които бранят изконните християнски и национални ценности. И всъщност поемаме към тези избори с ясното желание една немалка част от присъстващите в листите избираеми места да бъдат отредени за гражданска квота. Армията се включи да помага след наводнението в бургаското село Димчево, което вече близо месец търпи щетите от прелявата река Факийска. 11 души от сухопътните войски на батальона в Ямбол са командировани в Бургаско. Спешно трябва да се отводни помпената станция на селото, която също е залята, за да може по-бързо водата от наводнените къщи и земеделските площи да се върне в язовир Мандра. Бедственото положение в село Димчево е удължено с още 30 дни. Вчера формированието за овладяване на последствия от бедствия наводнения беше задействано и от 11 часа сме на терен с заповед. Техниката са три помпи, които изпомпват дебит от около 200 литра на минута общо и трите. Не съм специалист, но ще е нужно много време. И затова с всички налични средства гледаме да помогнем. И към сигнал на наши зрители, лични лекари във Варна вземат допълнително такса, за да изпратят по електронен път издадения от тях болничен лист в НОИ. Сумата е близо 8 лева, 5 лева определена като административна такса и 2,90 потребителска. Ето и казуса. Реджеп Шебанов наскоро е преболедувал COVID-19. След изтичане на карантината посетил личния си лекар, за да му бъде издаден болничен лист. Останах
неприятно изненадан, когато личният ми лекар съобщи, че дължа 8 лева такса, за да ми издаде болничен лист. Тя ми съобщи, че това било прието от всички общо практикуващи лекари. Личната лекарка поискала допълнителна такса, отказа да застане пред камерата ни. А за да получи документа, Шибанов платил близо 16 лева за двата болнични листа. Не намирам това за морално. Мисля, че взимат тези такси неправомерно, защото се оказа, че много хора, които попитах за болничния, не се платили. Мъжът се обадил за консултация и на телефона за връзка с граждани в Националната здравноосигурителна каса. Това, което дължите при общопрактикуващият лекар, е таксата за посещение. Потребителската такса от 2,90 имате предвид. Да, потребител. Ако не сте освободен от нея, но болничният не се заплаща отделно. От Сдружението на семейните лекари във Варна казаха, че административната такса е въведена от много малко джипита. Болничният лист е възоснова на експертиза за работоспособността, която е включена като ангажимент на общопрактикуващия лекар в пакета дейности, гарантиран от бюджета на здравната каса. Проверката ни установи, че и други лични лекари са въвели тази такса още преди години, а някой по време на COVID-пандемията. Като юридически лица те имат право да определят допълнителни такси за пациентите, но те могат да бъдат единствено за дейности, които не се заплащат от здравната каса. С отварянето на големите търговски центрове от 1 февруари започнаха и зимните разпродажби в магазините за дрехи и обувки. Служители на Комисията за защита на потребителите стартират проверки за това доколко търговците спазват изискванията за тези намаления. Зоя Велинова сега включваме с още подробности. Добър ден, Зоя! Добър ден, но казва се, че пандемията леко обърка плановете на хората, които обичат да пазаруват с намаления. Обикновено те започваха в началото на годината, сега обаче от 1 февруари. И така, това, което видяхме до този момент е, че наистина има намаления. Те са между 50 и 80%. Някои магазини дори са обявили тотална разпродажба. Законът за защита на потребителите има конкретни изисквания към тези намаления. Едно от тях е върху етикета задължително да има стара и нова цена, за да бъде информиран добре потребителя. Освен това, на витрината трябва да бъде посочена не само процента на намаленията, но и на артикулите и групите стоки, които са намалени. Но има и нещо друго много важно според мен. Според изискванията на закона, върху етикета трябва да стане ясно от кога е тази стара цена. В смисъл, тя трябва да бъде валидна поне един месец. Как се справят с този казус инспекторите от комисията? Ето какво ми отговориха. Това е изискването на закона, но това не означава, че трябва от днес да е валидна назад един месец, а означава, че тази цена трябва да е прилагана поне един месец от търговеца в предходен период и очевидно, че за периода, когато не са работили, не е прилагана. И затова ние ще изискаме от тях да докажат за последния месец, когато са работили и когато също са продавали в продължение на един месец тази стока, дали е била на тази цена. Тоест за декември и ноември. Когато тази стока е продавна, ако тази стока е нова, разбира се, няма как да има стара цена, така че зависи от случая, но съответно периода, който е преди ноември, ще изискаме от тях дали един месец са прилагали тази цена. От Комисията за защита на потребителите предупреждават клиентите да бъдат особено внимателни при тези намаления. Не ще проследим проверката, вероятно ще излязат и нарушения. Проверките ще продължат. Това, което мога да кажа само е, че не само в моловете, но и в другите магазини в страната. Към вас, колеги. Благодарим ти, Зоя Велинова, за проверките в големите търговски центрове. А в Сиатъл виенското колело се превърна в ресторант. 4-степенното меню е на цена от $152. В кабинките се допускат до 4 души. Това обаче не е единственото подобно решение в условията на пандемия. През октомври миналата година виенското колело в Будапеща за първи път започна да предлага храна. Още новини, както винаги, може да намерите в сайта ни bntnews.bg и на мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Успешен и спокоен ден!